Добре дошли в експерименталното поле на Hargreaves Plants. Тук отглеждаме много различни видове аспержии и следим техните характеристики. Аз съм Стефан Белаков и днес ще ви говоря за видът Guelph Millennium. Той е създаден в Канада и расте доста добре в различни видове климати, като студен или умерен, и също така в доста различни видове почви. Той се отличава със следните характеристики. Има доста хубаво право стебло. Като цяло е късен вид като баклим, но е с по-голям процент на качествена продукция. Също така върхът му е доста свит, което е доста добро качество за аспарагуса. Този продукт може да намерите единствено при нас в Hargreaves Plants. Ако желаете повече информация или да направите поръчка, моля посетете нашия вебсайт или се обадете на нашия аспарагус менеджер Винсент Дюпри. Благодаря ви!